Здравейте! Днес ще монтираме Android Multimedia в тази Honda Jazz. Първо ще трябва да се премахне старото радио. Тук отдолу има едно винче, което държи панелчето, е това панелче. Е това винче държи панелчето. И сега тук има два винта, които трябва да се развият. Един е от тази страна, един е от тази страна, само че се намират вътре. Намира се тук отдолу, ето го единия в дясно. И сега другия. Ето го и другия от тая страна. Тези два винта държат радиото. Ето го единия. И втория. Самото радио излиза много трудно. Тези щипки тук са много здрави. Трябва много здраво да се дръпне. Не се страхувайте, няма да се щупи нищо. Така, ето е буксата. Антената, радиоантената изваждам. Този панел тук, който е отдолу за парното, се държи тук на едно винче от тази страна. Ето го. Ей тук. И съответно на едно от другата страна. Едното винче. Тук в страни има още един. Ето го тук. И той държи панела на парното. И сега от другата страна. Ето го, намира се точно тук. Ползвам друг инструмент, за да мога го развия. Съвсем малко е мястото. Ето го и него. Тук трябва да откача тия двата кабела. За да мога да премахна тук тия двете букси. Премахвам тук едната букса.
За да имам достъп, тук има още един винт отзади. Тази букса също трябва да излезе. Тук има два винта отзади. Два винта, ето го единия. Единия. В ляво са пада, които също държат панела. И от другата страна, ето го. Ето го тук, другия. Така, развивам единия винт. Ето го. Ще бръкна с отвертка. Трябва да се натисна тези пластини. Ето. Натиска са тези двете пластини и излиза бутона. И сега вече ще мога по-лесно да развия винта. Ето го. Тук. И сега има още два винта. Ето го единия от едната страна. И от другата страна има още един, който ще видим как ще го стигаме. Така, единия винт. И остана от тая страна последния, тук вътре. И най-накрая панела излезе. Ето го старото радио. Тук трябва да изкарам и този бутон. Пак с отвертка бъркаме, натискаме. Ето го и той излезе. Старото радио.